Здравейте, аз съм Проклаш и днес ще играем играта Clash Royale. Днес съм в добро настроение. Днес ще има стрим 8:30. Искам да видите. Дигнах купи. Това е още тактиката. Вижте. Пеките, ние сме 10 кланчест. Всеки, който има... Сега ще правя клан, който искам да го направя такъв. Искам да направя клан, който ще е мой. Там ще идват Гаца 69, някои такива по-малко ютубъри ще идват, така че ако искате влезте, ако искате не. И това ще бъде от мен за този клип, само това е обобщение и чао!